Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е стоящ кухненски смесител от серията Teka Kobe Pull-Out. Смесителят е много интересен, той е с висок тръбен чучур. Виждате как изглежда самото тяло и ръкохватката. Там са съчетани и обли и правоъгълни форми. Виждате движението на самата ръкохватка, напред, назад, настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Виждате и въртеливото движение на чучура, той се върти на 360 градуса и може да се избира от кой край да бъде поставена ръкохватката, в зависимост от това каква мивка имате. Например, ако мивката ви е с корито и отседник, в зависимост от това как е монтирана самата мивка. Освен това, правоъгълните облите форми дават възможност съчетание с мивка с обли или правоъгълни форми съответно. Основното предимство на смесителя е, че той е с издръпващ чучур, целият е от месинг, ръкохватката е метална и има керамична глава.